Сега малко за статичният показ на военна полиция. Да уточня, че старши на статичния показ, старши лейтенант Николай Мечков от регионалната служба военна полиция в София. Той ще бъде до автомобила и ще ви представи бронираният звяр Sandcat. Sandcat, който значи пясъчна котка, са разработка на компанията Placer. Произвежда се на базата на тежки американски пикап Ford 350 Super Duty. Sandcat са снабдени с многоустойчиво дъно. Високи са 2,25 метра